страни една експедиция Тера Бесика, където копаеме пещера Паничка. Да. Давай, Спасчо! Давай! Освен копаенето, основната задача е изнасянето на пръста от дупката. Кофа по кофа. Поне сме подготвени. Хайде, продължаваме с количката. Ето, продължаваме тук. Кофа по кофа. Викам внимателно, че количката е ценна. Да, сега да изпусна. Алексей ме я каше тук преди 7 години. Ето това е резултата. Тук така беше затворено. И изкопахме една дупчица, която може да седи един човек. Там е песъкливо. Тук е доста влажно. И напускаме нашия работен обект и отиваме към пещера Лепеница. Не могат да се качат в буса. Момчета, помахайте! Усмихнете се на видеото. Ето ги. Пътуват така, защото не са се изчистили. Скоро ще ги разтовариме. Това е нашия водач Спас, който ни води от Ракитово на 13 години. Заедно копахме. Стефан ни показа тайна зала, далеч от туристическия маршрут, който цялата е черна. За протокола продължаваме напред в пещерата с Стефан, който реши, че ще трябва да стигнем до последната дупка на дупката. И всички се отказаха и разбира се, дано не измръзна докато се върнеме. Има красоти. Не забелязваш, че почва да става по-малко опушно. Но ние тичаме тук, тичаме. Айде, Стефане, давай, бързо, бързо, тук. Още не сме паузяли по корем в кълта, така че нямаме основания за връщане. Сега ще лазиш, гледай, няма да лазиш само за да... Премина, трябва и аз. Маймунско, добре. Аз оставам тук, отказах да продължа, понеже много се забавихме и групата ни чака все още. Стефан, разбира се, продължи, но вече го чувам, че се съобразява и се връща съвсем скоро. Това е нашата крайна зала. Езерцата. Ето ги езерата. Тук е образование. Таваца е мега социализирана, просто наистина. Те са майда до тебе, човек. Това е брутално. Ето ни в края на първия ден от експедиция Тера Бесика. В палатката сме с калени момчи и се приготвяме за сън. Много се изморихме от днешния ден, защото много се трудихме. Аз копах в една пещера и друга я проучвах. И особено днеска събрахме една толкова голяма купчина буклук, обаче разпръсната в едни чували с
собствениците на... Как беше? Тук, които управляват експедицията. Да. Ходихме на пещери. Тате и приятелите му копаха. А вие какво правите? Почиствахте пещерите от боклуци ли? Да. Обаче за жалост свършиха. Какво свършиха боклуците ли? Да. Момчи, Да. как си? Добре. Хулия, колко пещери влезе ти? Две. Да, едната беше колкото не да лазиш, а по корем да паузиш. Да. Беше много яко. И накрая свършиш с огромна зала. А пък другата ни пещера беше водна, където водата беше в началото толкова, после започна да се увеличава и спряхме. А пещерите са около 20 метра. Не са много дълги. Тате, Да. знаеш ли, че намерихме нипер в тази пещера? Прилеп ли? Да.